Male, spazi, lema riba, brat. Vali kepove, brat! Abe, bebe, brat, vali kepove! Majko, majko, majko! Нещо ловим бяла риба, ще използвам приманките само от Twitch Fishing Box, а именно ще лъга предимно с фишове и канибали. Тръгваме! Аре бе, до кога ще ви чакам? Чек енджина му спека, толкова водка. Ами аре бе, този, какво става? Фул рейндж, без рейндж. Къде ги извадих ония ден? Нема такива мекита, кек. Един по-така, от мекица по-мекица, бе, тука прави буклук. И оня вика 1000 лева, то не бе 1000 и 100, 800. Аз те отдрънки. Аре, снимаме как наливам. Една баница от топлите абуза. Точно. Благодаря ви. Чао, лек ден. Стой, че тия си тела са преди. Извали ме на патите. Вие се пазикате един варел. Кепа е там отгоре. Костур! Само викам. Его дървото. Гледай как го е налапало. На сенката е по-добра от твоята. Здравейте, твичери! Днес ще ловим бели, но да се надяваме да не са такива и да има нещо по-едро. Тук сме с капацитето и с Асенка. Целта на днешния рибов са едрите бели. Аз за сега открих сезона с етия бебешонци. Спасихме капото, вече слагаме по-големите силикони и атакуваме. Ако за първи път попадате на канала, това е канал за риболов, така че не забравяйте да натиснете subscribe бутона и да се абонирате задължително. Тук ще ви е много забавно, ще научите някои неща, а и дори да не сте рибар, пак ще ви е интересно. Ето една мостра на бяла риба. Мащаб 1:30, да се надяваме да фанеме баба и скоро. Намираме се на Лугодаш. Може да го видите, оп, тук докато говориме и Асен хвана една така. Пак още една мостра, същата. Явно ще сменяме фишовете с нещо по-голямо. По-големо, какво да слуши. Та за сега са такива, ще увеличиме размера да не ни нападат. Сутринта изобщо ги нямаше тия риби, но сега почнаха и цял ден ще ни базикат. Миналия път си играх с тях с лайтовата въдица, с Full Range 1.7 и беше кеф, ама този път ще търсиме по-големи. Айде, пожелайте ни късмет, а вие, които вече сте се абонирали, ударете по един лайк да направим 2000 лайка, така че да ни върви рибово. Ай! Бебешонк. Стига, защо трябва да е фиш тройка? Мога да е купито тройка. Защо фиш тройка? Виж къде е отвънка, вдолу. Да, бе, да, те ляга. Ама, стига, защо трябва да е... Пак ти кажа, мога да сложиш Fox Ranch тройка, мога да туриш Аруна тройка. Да го мет... Малко от фиш тройка. Това е по-хубава, какво е по-хубава? Аго! Асенка, пускай, брат! Сома му! Сома му, пичове! Ковна го, ковна го! Верно, верно! Капацитета още не ги кажеш по-рано с тия работи. Мале, това е голема риба, брат! Да натисне ли? Вадите кепо, вадите! Монстър, вади кепо, бе, брат! Абе, бебе, брат, вади кепо, бе! Дебе, дебе, геле, бе, аре, вади кепа, ще изпуснеш белата, бе! Вади кепа, бе, брат! Абе, вади кепа, бе, брат! Леко, гледай как пипа с ръката! Майко, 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 майко! Майко, майко! Без паника! Тя да го дръпне тук горе малко. Не бе, тай кепа, бе! Аре, бе, геле, беше! Нема го, нема го, нема го, не знам, че. Дебе, ще изтървеме хубата риба, бе, брат.
Дай го, извади го от тази. Еми, я извади го, аз държа войцата, бе, брат. Пусни, пусни. Де, бе. Чакай. Аре, с***. Геле, няма. Е, какво ми каза, бе, брат? За какво ме попипате, поне си я бех морил. Това беше супер тъпо на сигурна риба, бе, брато. За какво изтърва? Е, спокойно, не ти е намича нарочен съм ти. Епа, не, не, с ръце, брат. Това в първи клас не съм го правил. Си тъпотията, брат. Трима човека. Я не мога, изкараме сигурна риба. Трябваше я фанете те тука до лодката с кепа. И как да го фанем, нали? Последния момент едва му го изрових в тоя кеп. Е, какво последния момент тогава? Не трябваше да си я мура. Той тръгва да я вадиш на неуморена риба, брато. Направо, като фанеш, ще ти срежем въхното на теб. Само да фанете вие нещо над кило, ще ви опра. Ще саботираш? Направо, ще ви режем въжета. Е, виж колко се смотани и двамата. Аз не го виждам. Е, какво да го видят? Погнанете се, погнанете се, това е. После ми никъде тървал рибата, бате. Стой, стой. Заеби. Плашим се. Двама човек у лодката и така са въртели, че не мога да се разглобат. Айде, че уморите се. Гаси тази камера, стой. Че съм ти я пуснал, всичко снимам. Да го прегледам са. Теги са, стой, индианец. Не знам, бе. Те намерих си един вибратор, че тия ми изтърваха рибата, е тука два. Не мога си фанат голема и пропастиха моите. Те са виновни двамата. А та, беше 70-ка. Колко аз съм правил най-големото 75. Тето вика, те са 63. Викам добре. Е, на какво удари бялата с 20 грама глава. На бело бели си муама за мина. На млечно его как го е съдрал силикона, ама за съжаление се откачи. Поревах 20 минути, мина ми. И мене ми е кофти, ама по-малко. Са само закачете една голема шикан, ще ги бием с кепа отгоре, като пеперуди шикан, то така се лови. И то как е на... Тя на 3 метра ще изкочат ученцата. Да бе тая белушка. Ох, леле, това беше някакъв кит. То моят силикон еднолокия съм го обучил да лови. Ема по-бавно вади. Не е малка, бе, тая е по-хуито. Тая е от 6 по-хуй, нагоре. Охо, тая се брои за 2 копале. Я да видим. Ето пак на мишли, на моето дриш удари. На твоето дриш удари. На моето дриш удари, значи моето дриш ги лови. На капацитет раход. Е, бебешоник. Големите ги изтърваваме. Това честен е цял ден бате за тази риба! Като радио точка, нема и кипа! Пак ли е малко? Малко е. Не, бе. Е, и шо се гъне това така? Ама ме дреха, тук станаха цапените. Кепа, кепа! Цецо, бе, браво, бе! Тук що Цецо хвана още една такава, стана мазаляк. Отегли и мотка. Къде си? Та от малката. Екстра, екстра. Е за вас. Снимам много ясно. Я да вие. Е, ако не беше тройката, какво прави, ба? Е, тая е хубава. Тая на тройка. Ама мани тая въдица, па ти пречиш. Снимам с камерата. Айде така. Айде. Искаш да кажеш, че има сома албинос тук 80 кила ли? Да, много голям, около 2 метра и 23 сантиметра. Няколко пъти е излизал на повърхността и има го даже заснет на видео. Казва Луфри. И се казва Луфри. Това трябва да го изрежеш, това как пак се намесим сериозно. Сра се на метъл. Сега ще пусна дрона да го видим, то сон. Вътре да влезеш. Даже по-голямо. Това е костур. Добра ли е? Не бе, това е килограмка ли е? Да, същата като тази. Дай да я да откача аз. Я? Килограмка е. Не бе. В фриза. Кечен релиз бе. Не бе, пускайте рибата бе. Кечен фриз. Снете тази малка рибка бе.
Тя май се е заклала, брат. Не се е заклала нищо. Ма тя излиза, защото я вадиш на буксир. Саш ще оцеле и на моята беше излезнал корем. Спокойно, тя колко мислиш, че лайна, че си е зимата на Монтана, че строши въдицата и до там, че. Това малко рибене, остави да имаме за до година буккук, мръсен, несояден. Де, не изажайте мечтите си и завода. Айде, да гарате да влезе. Ей! Дай му там, там да си е. Да, една малко кепа може да помага. Добра риба, добра риба. Се е бам. Кепа малко си говорим, кепа е ръчна. Не бе, не бе, бега, бега, стига, стига, бега. Бега не се е бай, не мера се е, рибата е хубава, брат. Не бе, стъпен, толкова път ще ви фърлим от лодка. Чакай, чакай, стой, ще ти я дам, стей. Чакай, забръщи, видим. Стей, хубава риба. Хубава риба отново. Тебе не ми прави смех, ще направим някоя глупо, ще изтърва, не знам. Фана се при пропадането, брат. Да, си е мой. А, така, гей! Абе, дигни, дигни! Браво! Гей, как щеш се! Ей! Ей, щеш се отбей се фанала за... Итали за челото! Итали, да! Итали за челото! Айде, ай ще изявим дали за челото. Хубава бялка, хубава. Асенка, иде ли къде са? Не! Дай, брат, фейк метъра. Колко на Цецова също? А, колко на Цецова. Е, не е ли също? Цецова има пасти да даде. Охо-хо-хо! Виж, тя има кука отдолу, внимай, ще се напиш. Е, има, е моята кука. Моята не е ловена, моята е. Тя се откачи като се върната. Аз затова ти казах, че е на косъм. Да, не е за челото. Добре, 68. 68. 68 либри. Ох, какво викаш да ги дразни има уния, ма? Не, много ясно как, това се брой за две. Асенка, видя ли откъде ти откраднах? Ето, обещах да ви покажа монтажа, който го отколхме. Просто фиш и понеже го щипат или лягат отгоре, както тая беше легнала така. Обаче стройчицата е така, просто захващате тук и забивате в опашката на фиша и това спаси удара, иначе можеш да не разбереме изобщо, че рибата е лягала върху него. Тук може да си го сложите с някакво топче, така че да го заклини, понеже в момента в който влезе в кепа и стана е това. Хоп, и куката беше излезнала и стоеше отдолу на брадичката. Айде сега видим дали ще успеем да дръпнем по-още някога с тоя беля. Миналата беше за носа, много обичат да го шмъркат това белото. Бахо, стреса, трябва ти кажа, че добре се представя на тия риби. Че го потим и за по-голем. Пушиме по някоя цигара и запалим обратен. Пак на белото, тоя път го е въпнала целя. Кренвиршка. И като тръгаме наопак и се почва. Всека една тухла четворка такава, тапиш от лево от десно. Изтръскаш, тапиш, изтръскаш, отделно имахме камъни, къде си ги робехме. Ма това като тия кроманьонците, къде сега ги дават по това, тия азиатците, къде редат тръби за змиеглави. Същото! Съм за джурка, майко, то това трябва да мога да тренира с него човек, с какво си го налял? Чисто лоло, ето как си отцеп, то това като удари директно и се откача самичко. Това идеята да удари, да троши клони, да с пропадането изпъваш яко ще. Виждате кръга зад нас се обърна някакво огромно животно. Не можахме да разберем какво, или някакъв шаран или тулстолоп. Обаче беше над 10 кг. Може да е бил и белия сом. Не, и трия. И трия, да. Давай видеото за релиз. Давай да я пускам. Другите. Я виж. Пускайте малката, момчета. Дай ме кепа на този чесак, се разбудя. Кепа си е при него да се оправя. Да, се оправят. Да не кажеш после, вие бе саботирахте, един не ми дава кепа. Бате, панавия за гъдопето, виж как се огъва, бъй. Той разбива вас, е го взлево като се. Айде. Кило! 3 кила, дай кепа, бе, дай кепа. Пак на белия фиш, той ги утрепа. Цият кока лових и на друго не иска. На бел фиш си ловим, защото си ловим, а на друго като не иска, нали метах и канибали и какво ли не иска. И сега като натисне подлодката,
О, това ще щупи тази по-отарник. Това от големите малки. The Big Boss. Уа, уа. От уния ли? Колко да гняш. Това ми хвърли. Пресече ме и мене. Те алтайки двамата. Давай да видим, бе, геле. Ей, какво яко си снимка. Някаква штука. Да, бе, штука. А, не, бе. Не, бе, бяла, бе. Каква штука, бе. А, добра. Добра, бе, добра, бе, добри. Ей, геле. От добрите, бе, брат. Айде. Той си освободи отдалеч. Те са за пускане. Айде, ясенката закачи голема. Никой не те... Тая е добрите. Котио. Та, да пускаме. Так. Ебе, от тия 44-5. От малките, ама направи кеф. Държа, дай те щрак, не искаш. Ако това видео ви кефи, не забравяйте да се абонирате. Все още чакаме големия сом или голямата штука. Може да натиснете бутона subscribe или бутона стани член. Ако ви кефят този комплект ръкавици и шапка, може да ги видите долу на линка в сайта. Долу в описанието. Шапката е правена специално за тези ръкавици, така че да са в комплектче. Ай, продължаваме с риболова. Имаме още 10-20 минути, след това спираме и си отиваме. Получи се невероятен риболов, имаше доста добри риби. Така че сега ще видим и момчетата от там, какво са направили от другата лодка. Много водата. О, тая е хубава. Хубава, бяла към 40 см. Даже не има и 45. Да. Не, бе, тая от големите. Та се брой за две. Опа, ама го беше ми. Ай. Бориш ли се с сома? Не, ясно. Сомче на фиша, защото ни шляпаме с опашката от време на време, не, трябва да е сом в устата. Неясна твар. Но то сега ни влачиш лодката, едва ми излязохме тук до брега да го борим. Направо ми сгъва фул рейнджа. Аз съм варил с него 13 кг толстолоп за гърба. А това нещо не ми дава да го обърна. Той да излезе, тук само не знам дали няма да се размята нещо. Тук му плитко, ние трябва. Трябваше на газен. Малко по-навътре трябва. Той идва. Дай, дай, навивай. Дай, вкарай малко навътре, защото няма, не може да погледа. Само гъната туяга снимам. Много би с опашката. Нищо бе. Това му е работата. Не, не е малък човек, казвам ти. Аз по някое време трябва да ида с кепа там. Не е малък. Те го излезна. Не е малък. Да не е предвигател и живерник. Никак малък. Дялене. Дяле хоренче, какво прави? Познахме, че е сомче, страхотно. Този е над, виж къде в ръбата му хакна. Сом на фиш. Точно такъв. Отгоре като змиорка се завъртя 5 пъти. И изгони рибата. Айде де, къде избега? Ще дойде. Ето го. Само дръж това направление, без да го засилваш повече. Нищо. Триска плетка и като оклей на четвърта. 15 кила са от човек. Не, тук е на това ниво някъде навътре по прага, там не бе. Обаче ни вкара чек. Няма пината, не викам, ай, тръгваме. Дай. Ето го. Някакви много. Та бъричка е 10-15 грама акция. Обаче е много як. Те не се искаше да хвана някакъв проблем. Не го дай сгъза. Чак. Еми, пречи ми този шибан телефон. Дай спри това видео. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да натиснете subscribe бутона до него към банарията. Много важно, и ако искате да ходим пак тук с момчетата и с Цецо за буци, натиснете лайк бутона и споделете с приятели. Ай, и рибата! Да, и...